Европейска и световна вице-шампионка в многобоя. Има бронзов медал на въже от първенството в Штутгарт. И тук е работа за Яд. Изглежда, че се поуспокои и в самия край на съчетанието изпусна единия край на въжето. Мария Петрова направи своя дебют на световно първенство миналата година в Атина. Ако си спомнете, там получи първата десетка на шампионата за съчетание с бухалки. Състезанието за многобоя изпусна, мисля, обръча и затова не влезе в състезание номер 2. Мила Маринова и Кристина Шекерова тогава, като по-опитни и по-големи от нея, изнесоха първенството на плещите си. А Мария участва в два финала, завърши четвърта на два уреда. Само една година измина от тогава, а в нейната спортна биография вече са вписани европейски шампионат с първо място и олимпийските игри с петото и място. В центъра на екрана сега виждате добре познатата ви Мария Гигова. За шампионата на уредите, знаете, жребия сте тегли в последният момент, затова не мога да ви кажа имената на отделните съдийски бригади. Но като член на Международната федерация, Мария Гигова очевидно е в журито на някои от уредите. Това е и гимнастичката с безспорния рекорд 3 абсолютни световни титли. 9 и 8. Оксана Костина. 9 и 8 виждам сега на екрана и за Лариса Лукьяненко. Златният медал на въже ще бъде разделен на две. Бронз за Ирина Деляно.